Чакай! Спасен си. Що започна с псена? Ще го разбия обаче много лагно. На мен ми е лагнал. Държете вратата. Добре, представете се. Сега ще влезе с тебе. Хора, представете се. Куку, махни се. Чакай! А така, вече държете вратата. Добре, представете се на Вибос. Шит хора, бързо. Да, явно няма да стане нищо. What the fuck, е? What the fuck, е? Брате, биго! Виж как ти иде! Ай, го спомена! Лагна ми всичко, ми лагна. И сме преди, Ти ме следи на него. Аз бях успомал. Зомаран, ние сме тим с Зомаран. Май. Джабата. Джабата се спря, нали? Да, разбира се. Неговата джаба. Буку! Кубо, дръжте! Все пак минато. Чакай, че Соник ме бие с ръка дори. Добре, ви се бързо. Чакай да влеза. Мъж! Ари, държа я, давайте, ари, давайте. Аре, Гоше. Гоше, то Гоше е Държете спокойно. вратата. Абе, аз се държа спокойно. Май. Сега. Скоро да викам. Чай, сега да пуснем един Значи меч. ще ме запали врат. Гоше! Ще не му следва също. Бъдат, аз съм тим с тебе, Пачели се. Да, Ето и аз съм тим. Аз не знам кой съм излъгва, съжалявам. Дени Бон 852 съм аз. То Соник ме дръни. Мамо, миличка. Аре, излезе Гоше. Оня по-стиква на главата обаче пак. Майко, Гоше излезе. Сега ми падна. Не! Тега. Излезе! И още кой направи реалната бос на 28. Изик БГ и се отворя на батко ми. Отворете вратата, отворете. Добре, сте. Батко ти е велик и стоител. Да, бе! И той казва в клиповете, не е най-голямото про. Я ще така, че е там, бе. Да, аре, ти ми. Има трепа двама човек с дъла сетове, вие си. Гоше взима мечовете. Те са били с такова. Аре бе, Гоше, лаке один. Вижте на мен трак от Гоше. За какво ме удръж? Така само да кажа. Не знам хора, бягате от мен. То? Защото без да искам да ви удрям. Мога да ги ударя без да искам. Внимание, гусо болница. Аре, Соник, ела бе. Ай, такава. Бе, човек, аз с цялото телефели съм чили. Кой ме запали, бе? Не знам, ти някой ме подпали. Кой ме запали? Аре да Да, виждам типа. Какво? Трябва да спати в гърбовете, яко брат. Аз в момента снимам, знаете ли? Соник е с... Евато без изкак. Да, тук сме. Аре бе, Гоше! Колко хора. Чакай, аз... Подпали ли се? Мамо. Аз удрям по... Къде? Стига, Не те бия, аз мисля, че те бия. да, бе, знам. Тук се разбира. Защо влезе няма да излезе, ха? Не, просто не се шатално запалвам. Аре бе, Гоше! Аз държа вратата спокойно. Дръж, добре. Аз съм взимам храна вече. Аз имам 3 дни. Аз удрям тук, който... Къде стои храната? Ома, като е това листие, знаеш тестове. В тестовете е скъпоценностите. Дръж вратата за малко. Да, видях. Аз взема такива ябълки. Такова. Чакай, Марио! Това. Кръста. Дръж вратата. Дръж я. Взема вратата. Държа. Първо падашна. Тук някой. Чакай, дръж, ще умирам. Аз взех айтемите. Кубо. Чакай, ще дойда. Не, лахваме, защото някой ще ги вземе там. В къщата ли? Да. Дай ми ги на мен.
Оле хора, отварите са изчезнали. Какво стана с тях? Какво? Няма отвари вече. Кой ги е взел? Ако Гошо да даде нещо за този път. Как няма отварил? Няма отвари. Кой ги е взел? Бе, Стен. Нали живеете те? Кой? Аз. Ти живееш с мен. Да. Така. Знаете ли? Къщата. Ами аз живея с двете на професор Гошо. Добре. Добре, айде аз стия на тебе, Петър. Ела. Аз съм напевал. Аз съм там, чакам да си да джойнем. Ето, ли живееш с нас? Да, бе. Ами, не знам. Отворете. Да. Наистина. Не може да живееш с нас, това ще си периода. Не мога. Трябва да съм супер юзер. Ми стани бе. Държете вратата, чухте ли? Ще ти можеш батките за някой къде. Батки. Какво е? Те тука... То тук става някакъв пожар в тебе, Пето. Кой ме уби, бе? Абе, аз сутрин който вира, не ми Кой ме уби, бе? Абе, дръжте вратата. Добре. Да! Това. Бега си Фен, моли малко един меч. Ти изгуби ми това лъка, Да! Ой. Може ли един меч, Бега си Фен? Вземи си от къщата, бе. Моля ти си взем. Кой къщ нямаше? Искам меч. Нямам хубаво иска. Не искаме да те пак чак толкова много пъти, че само без нещо. Добре, айде се към бак едно, ще взема. И си направя армори, ако има я. Има ли някакви армори? Няма, аз съм с такова. Аре бе, Лева. Много ме дразниш. Бати, това не е най-тъпия такова. Вече най-тъпия ден, дето мрях в PvP, за първи път умирам. В PvP арената. Някой да ми отвори, че съм накрая. За първи път умирам в PvP арената. Аз съм в PvP арена. Джанко, щом си с такова, И беги за Фен, един път си донесло диамантите на лайк, на всичките такова, в това. Хора, не ми се смейте. Донесли си целия стак диаманти и забравих, че съм си такова.